Хора, аз съм Георги Здравов и по-скоро както не виждате, защото няма откъде. Днеска играем Dream League Soccer, обаче 2016 и сме до тук, където трябва да си изберем капитан. И аз мисля да вземем Грациано Пеле от Саутхемптън, мисля, че беше той. Мисля него да взема. Между него и Анди Керал се колебая. Но мисля да вземем Грациано Пеле. Грациано Пеле, аз съм капитан. Yes. Ето го Грациано Пеле. Как тренират нашите играчи. Така, Players to watch. Окей. Така. Трансферите. Бебе. Така. Окей, колко парички имаме? 1000. Макс 1000. Какво ще има? За 1000. Диркут. Можем да вземем. Виктор Мозес. Клайн. Гарнер. Ернандес. Окей, хора, ще мислим за повече. Ръбкин. Окей, да изиграем първия си матч сега. Тренинг мод. Yes. Искам да видим все пак как се играе. Какъв гол на Пеле. О, вярно. Бутон А, да хард кик. Значи с А се биеше. Но бутон А. Чакай. Сега ще го разберем. Значи с Б се подава, разбрах. Да. С А се бие, нали? Да. С А се бие. С А се бие, да. Схванах. Окей, хора, схванах. С А се бие така. Окей. Ей така. Трябва да вкараме една атака. Реле се обръща и дум. Малко по-леко. Кенеди. Така. Гарсия. Той подава към Реле, той към Грациано. И айде, гол. Така, тренинг мода е готов. И нека почваме матча. Само да намерим къде. Тренинг мод, фрикик, окей. Quit. И почваме направо матча вече. Плей. Така, ето ги двамата капитани. 4-2-2, окей. Нека започвам. Те нямат кой знае колко добри футболисти, мисля, че няма да е проблем да ги бим. Вижте, много ми харесва тази игра, графиката е поне. Ще има предица Грациано Пеле, капитана ни, Джак Прайс, Алекс Гарсия и това са главните. Лашли, Хамел и Макмаунс са главните от другия отбор, поне така да се каже. Двамата капитани се поздравяват и е време матчът да започне. Така, Грациано Пеле взема топката, пуска на Релей, той му я връща, но пасът е блокиран. Сега Релей ще се пробва да се вземе топката. Дали ще успява, но отново топката е за тях, но сега се свири тъч. Така, значи трябва да дадем това. Окей, изпълнихме първия стъч в тази игра. Така, не натам долу. Не, защо? Ще да си вкарам автогол. Майко мила. Не, браво бе, Евтимов. Вратар Евтимов. Кенеди, айде дай ма. Айде Пеле. Не, тото и не е Пеле. Пеле е горе. Не, Гарсия. Айде Гарсия, пусни му я. Айде Лей. Дай на Гарсия. Айде Гарсия, центрира я. Давай Пеле. Майко, Пеле е офсайд. Нищо. Окей, Пеле е офсайд. Тази игра между другото много прилича на другата, но по-макифи. Така, Релей, Гарсия. Гарсия взета е топката. Взета му е топката. И сега топката е за другия отбор. Възможно дали ще вкарат. Малко трудно. Да. Няма да успеят. Айде, Кенеди, можеш. Вземи.
И така хора, момент. Да. Искам да се извиня. Намерих 50 стотинки в джоба на Дани. Извинявам. Видя ли, мамо, че не съм те разчи? Давам ти ги за утре, утре имаш 2 лева. Не, защо? Благодаря, мамо. Така хора, имаше човек в стаята. И затова. Но и какво направих? Бих тъчал. О, и се оказа добре. Дай ма, пак. Айде, пеле. Туф. Малко по-точно можеш да биш, пеле. Има един точен шут той. Но доколкото си спомням, беше спасен. Така, Пеле. Джонсън. Прайс. Близко беше Прайс. Сега обаче трябва да се върнем топката в наше притежание. Горе-долу успяваме. И това е краят на първото по време. Почваме второто. Смяна за техния отбор, за наш обаче няма да има. И наша топка почваме. Така. Така. Не, релей се контузи. Защо? Не, много лошо. Сега ще ни трябва смяна. Ще да направим смяна, защото релей се контузи. И май, доколкото виждам, няма да може да продължи матча. Релей се контузи явно релей. Още в първия си матч. Дочерчи. Грасия. Грасия, какво ще направи Грасия? Обръща се Грасия. Какво центриране към Прайс? Прайс, шут на Прайс, Пеле. Пеле, какъв гост ще да е това, хора. Ако не беше засада. Да, засада беше наистина. Но иначе какъв гост ще да е. Сега гледайте. Бува си е какъв полен изстрел. Ле, ще го сменим чак другия матч. Не е толкова зле, че да не може да играе според мене. Ето един от най-важните ни фигури, все пак. С него едва ли ще можем да се справим. Сега Прайс. Браво, Прайс. Дай Грасия. Подай ме. Дай Пеле. Пеле, не, ти я стигаш първи. Нищо. Така, браво, дай на Пеле. Айде Пеле, дай на Релей. Релей е контузен, но все пак. Все пак може да подаваш Релей. Той Релей пък изобщо не може да играе. Релей взе топката въпреки че е контузен и сега Грасия я дава на Пеле. Топката е за до черти. Или както се чете името му. До черти към Пеле. Пеле. Грациано Пеле. Защо прави се в засада? Защо? Значи хора. Дай Пеле, вземи я си я Пеле. Айде Джобсън. Айде бе Джобсън. Браве! Добре, наш тъч. Давай. Добре. Дай, Кенеди, ти си. Ти си Кенеди. Черчи. Дочерчи, ти си. Не, близко беше. Окей. Възможно сега. Релей. Майко, Релей. Пеле. Удар на Пеле. Защо толкова зле удари Пеле? Първият ни матч ще завърши 0-0, доколкото виждам. Доколкото поне така изглежда за сега. Или 1-0 за тях. Но ние мисля, че 100% няма да бием. И край на матча. Да видим колко време става клипа. От 8, значи 2... 8... 7, така, 2 минути и 8, 10 минути става клипа. Окей, имаме, не знам, време за още един, поне по времето матч. Защото се насне. Значи, чакайте, какво релей момент, ще го заменим с мод. Искам пак да видя. Какво? Сериозно, Стърлинг. Робърт Левандовски. Защо струва толкова малко? Ренегредо, Брудо Валеро. Седо Кейта.
Бранислав Иванович можем да вземем за защитник. Вземаме го, защото мисля, че това ще е добра покупка. Имаме Бранислав Иванович. Слагаме го в мора и мисля това да е за клипа. Бранислав Иванович. Ето го, Арби. И да, хора, благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Георги Здравков. Харесайте клипа, коментирате и да.